Айде, Саше! Давай! Айде, Саше! Къде сме? Не знам. Къде отиваме? Толкова над Боянския водопад. Над Боянския до чешмичката? Да. Ясно. Близо до стол. Тук много рязко стана стръмно и снежно. Това още малко. Да. Към сниза камен, да, вече. Да. Ето тук нагоре, какво ни очаква. Да. И София, но тя не се вижда. И аз със след и да го Ай, Сашето са следните маратонки. Аз съм с... Какво съм с Сашето? Да. И така. Тук стигнахме чешмичката. И тук започва тичането. 4 км изкачваме до сега. И сега започваме 10 км бягане. Така, давай, машино! Не мога да стигна, този Сашо е много бърз. Окей. И се спускаме към Драгалевския манастир. С бяхме скорост. Айде, Саше, още малко, още половината. Спускаме здраво към Драгалевския манастир. Също няма сняг вече. Вече сме на равното и атакуваме. Атакуваме в Драгалевския манастир и първото място, както сега се казва. Водим състезанието. Няма никой зад. Тук минаваме край някаква детска площадка. И тук сме вече на финала. 2 км. Да, бързаме доста повече. Яко дигаме темпото, Сашо не мога да го хвана. Много е бърз стана, гледай какво става. Ужас! Чакай, бей! Не мога да стигна! Машина! Саше, Кажи сте! Малко остава. Няма никой зад нас. И пред нас няма никой. Дай, натисни. А така, газ. Ще ми взема къл. Последните метри. Сашо, къде е чак? И финал. И финал за Сашото. 2 часа, 23 минути. Ева. Това се разбих. Как ти беше на това? Тежко, ама добра тренировка. Яко 14 км. Добре се нацепи. Първите 4 км изкачване с около 700 метра.
колко? 700 денивелация. И след това яко пускаме. Беше супер. Да, сняг. И стръмно. И последните 5 км скоростно. Така че неделя, ако няма състезание, това е състезанието. Айде, чао от нас.